Някъде край българското Черноморие се намирала местност, позната като Харабежната гора. Там се подвизавали всякакви животинки, твари и какво ли още не. Но най-големият маняк сред всички бил лекия вълк. Той обича да ебава всеки и да прави каквото си иска, общо взето горския гамен. Един ден в гората отишъл Азис да гръмне някой друг заек. Вървял си чалгаджията из хръсталаците и се оглеждал наляво-надясно, обаче бил толкова явен, че лекия вълк бързо го фиксирал. Отишъл Вълчан при облечене като мъж Азис да го пита къв го дърви там. Аз му казал, че ще трепе малко зайци и лекия веднага му поискал такса вход в гората. Ко да прави нашия, дал му дължимото да си ходи по живо по здраво. Слушай, какво маняк? Казал лекия. Знам един изтръпнал заек, викаме му шанаджията. Ей, там след уния 5 дървета вдясно, има други 10 и след тях му е барлогата. Азиската се усмихнал доволно, благодарил на Вълчан и нарамил пушката. Отишъл Азис на адреса и заварил шанаджийския заек да играе FIFA 18. Прицелил се Азо между ушите на Шано и тък му да стреля се загледал в играта му. В това време лекия вълк си бичал айляк и си мислял: ей, как го прецаках този заек! Ей, много добро, братленце! Копеле, ти си бати маняка! Благодаря ви за отделеното време. За още епизоди се абонирайте на канала ни. Също така може да посетите и страницата ни Cool Comics във Facebook.